против Икосота, някои от другите марки, които са интересни. В Украина. Така, значи, не знам дали всички виждате екрана. Аз виждам. Добре. Презентацията съм я направил на английски, но предполагам на български е окей да я водя. Като щом аудиторията е запозната, аз имам този слайд, който обикновено, с който стартирам за представяне, но ще мина съвсем бързо през него, тъй като явно вече, мисля, че миналата година имахме презентация с колегите. Така че набързо, 2010-та завърших магистратура в Стопанския факултет. Две години, мисля, че бяха 2012-2013, бях асистент на професор Кръстева по маркетинг. Общо имам 15 години опит в селс и маркетинг сферата, като стартирах работа още в университета на 21 годишна възраст. В момента съм на 36. През всички тези 15 години работя в Фикосота в различни роли, в търговски, в маркетинг, също по различни експортни пазари, като през годините съм бил бранд менеджер на Savex, Semana, Feia, Echo, MyForest, имахме париран препарат. Също така 2 или 3 години отговарях за Middle East и Африка, много интересни пазари. Включително съм бил на места като Ирак, Йемен, Ливан, Египет и когато отворихме офиса в Ню Йорк и трябваше да се релокирам и да си извадим работна виза, процесът не е доста повече време, тъй като в подаването на документи естествено имаше и въпрос в кои държави сте бил последните 5 години и може да си представите така като отбелязах Ирак, Йемен и други не толкова дружелюбни страни за щатите. Процесът продължи доста повече от нормалното, около месец и половина-два. 4 години бях там, част от екипа, който отвори офиса на компанията в Ню Йорк, в този хъб. От този хъб ние отговаряхме за пазарите в Северна и в Латинска Америка, чисто заради разстояния, заради полети, е много по-удобно Латинска Америка и Централна Америка да се управляват с хъба в щатите. И края на 2017-та реших да се върна в България, като в момента съм до края на миналата година бях Head of Global Marketing за Food дивизията, т.е. за всички марки в портфолиото на компанията, които са в снак дивизията, брускети марети, кубети, вафли, маймото. Сега пуснахме, може би сте гледали вече клиповете на оризовия чипс Beyond и от началото на тази година в момента съм на нова позиция като съветник за селс и маркетинг на CEO-то на компанията, на собственика на компанията. Но най-голямата, говорейки за международен маркетинг, сложих и този булет, че през годините, основно заради работа, но също така и за почивки, така си преброих в една карта, която се въртеше във Facebook и може да си отбелязва държавите, в които е бил и то ти ги брои. Реално излязоха 57 държави през тези 15 години, в които работя в Фикосота и най-голямата промяна за мен в личен план беше в края на януари, когато станах баща за първи път и имаме си момиченце Изабел, дори днес малко по-късно е погачата, тъй като стана на 40 дни и на долния етаж тече трескава подготовка за посрещане на жените, които се събират по време на погача. Така, това беше за мен. Относно компанията и говорейки за международен маркетинг, реших да направя няколко скриншота на позициите и на пазарите, в които Фикосота като компания оперира. В зелено
в зелено са активни пазари. През годините сме имали дори Бразилия, не знам защо не е отбелязана в тази презентация, в Бразилия също сме. Общо взето сме покрили почти всички континенти, като може би Африка ни е така най... пазара с най-малко държави, в които продаваме. Но тук съм отбелязал, примерно в Латинска Америка, някои не само дистрибутори, с които работим, партньори в тези държави, ами и веригите, в които присъстват нашите стоки, най-вече от снак портфолиото, от хранителния бизнес е най-пригоден за глобална експанзия, заради спецификите на това, че при перилни препарати и при продуктите, които, за които работим, като прахове за предне пелени, при тях конкуренцията и въобще начина на влизане на нов пазар е малко по-различен и там стратегията ни е по-регионална, докато при храни и при снак много по-лесно се приемат стоките в целия свят. Както виждате, това е в Латинска Америка, в Аржентина, Чили, в Перу, Парагвай, Уругвай, част от пазарите. Това е карта на Мексико и на щатите, като в последните 2-3 месеца много интензивно се развива пазара в щатите и това ни е най-растящия пазар. Той е като огромен, като най-големия пазар въобще в размер за снак е с голям потенциал и обикновено, като сме гледали примерите на други марки и други европейски компании и не само, които развиват брандове в щатите, обикновено има един период от 2-3 години, в които не се случват толкова лесно нещата, но като тръгне, когато стартира бизнеса в някои от сериозните вериги магазини, много по-лесно това отваря врати за глобално, за национално развитие на марката и в момента, въпреки че не е отбелязано на тази карта, ние сме вече национално в щатите, в една верига, Dollar General се казва, която е тип магазин за долар, но за един долар или за два, така закръглени, но е много по... Не си представяйте, нали, лошо качество, хубави магазини са и са 12 000 магазина в цяла Америка. Естествено Европа, като тук може би виждате в Украина. Украина за нас и Беларус като бизнес за компанията бяха сред топ 10 пазара. Дори Украина е номер 3 след България и Румъния. И ситуацията, която, войната, която в момента тече там, определено се отрази на нашия бизнес. Първо заради самия пазар, който в момента не оперира по съвсем нормален начин и има изключения за стоки, които украинските фирми могат да купуват и да плащат, като това, като се прави изключение за храни и Румене, микрофонът ти се изключи. Сега чувате ли? Да. Не знам защо, аз може би съм натиснал без да искам бутончето, но да, в момента ситуацията с Украина се отразява на нас като компания, както и на много други компании, тъй като сме в разговори с други български производители, но се отразява първо като невъзможност или много голяма затрудненост да се прави бизнес в тази ситуация и също като отражение върху себестойностите, които имаме за България и въобще за всички други пазари, тъй като вие може да си представите един от най-важните ни брандове в храните, Брускетти Марети. Основни съставки в рецептата са брашно и олио. И в момента тази криза с олиото, пък и с брашното, с пазарите, които основно доставят слънчоглед и брашно Русия и Украина, определено лавинообразно, всеки дневно се покачват цените, които доставчиците, нашите саплайери, нали, ни обявяват. И освен, че цените растат, много по-чести са ситуации на невъзможност да ни доставят количествата, които са договорени. И въобще ситуацията е нищо общо с това, което аз, през което аз като опит съм минал през последните 15 години.
Всеки дневно се срещаме с различни варианти, как да се помогне също на украинските бежанци, на фирмите в Украина, които в магазините в момента са опразнени рафтове. И сега текат преговори за дарения от наша страна и не само и от други български компании, както за Украина, така и за евентуално за бежанците, които в момента се намират в България. Но процесът е малко по-сложен заради специфики при експорта. Малко по-късно може би ще засегнем част от тези теми в другите слайдове, които съм подготвил. Така, общо сме в около малко над 70 пазара, най-вече с храните, както казах. Това са част от ръстовете, които имаме. Германия също като най-важният и най-голям пазар в Европа, заедно с UK, е много добре растящ бизнес за сега, за сега с пикосота. Штатите, това беше в началото, сега много, вече е трицифрен процент ръста при Штатите. Отдолу виждате Австралия, Колумбия, Япония, UK. Това са част от проценти, ръстовете проценти в 2021 спрямо 2020. Но да се върнем и на основната тема на лекцията днес за международния маркетинг. Той също е познат като Global Marketing и общо взето включва, тук има различни дефиниции, предполагам с професор Кръстева сте минали през част от тях, но общо взето маркетирането на продукти към хора по целия свят. Или повечето маркетинг активности, които се случват извън границите на държавата, в която оперира фирмата. И по тази причина включва две или повече държави. Пак обратно към практиката, 2006, когато стартирах работа, работехме като фирма, изнасяхме само до Румъния, Сърбия и Македония, нали, основно 3-4 пазара, и виждате за 15 години в момента сме на 70 пазара. Дано ситуацията да се успокои скоро, за да не тръгне обратния път на намаляване на пазарите, тъй като по-късно ще засегна и част от проблемите, които среща компания като нас, която е експортно ориентирана с едно производство в България. И тези проблеми започнаха още при пандемията, с това, че се увеличиха значително логистичните разходи. А ние като фирма произвеждаме всичко в България, без изключение, и от портовете във Варна, някой път през Гърция, някой път през Холандия, изнасяме с кораби за далечните дестинации или с камиони в Европа. Тук едно от булетите е за уникални маркетингови стратегии за отделните държави, но естествено, вие и знаете много добре, че има примери на брандове, които чисто комуникативно и не само като подкрепа и като ценова стратегия по всички пета, се държат много еднакво в целия свят, като в момента ми идва на ум за Red Bull, който в повечето от тези държави, в които съм бил и съм ходил по магазини, срещал с дистрибуторите, имат общо взето една и съща стратегия. Дори имаха малко на брой артикули, понякога по един или два само различни варианта, но почти навсякъде има тези минита, например с големите Red Bull кенчета на гърба на колите, които използват за семплиране, за ивенти и така нататък. Така че има и много примери, които използват сходни маркетингови стратегии за целия свят. Така, тук относно стратегиите, които компаниите могат да изберат, в зависимост от пазарите, на които работят, в зависимост от това дали имат една фамилна марка или индивидуални марки, могат, ето първия пример, индивидуална бранд стратегия, когато компанията разработва различни брандове за различни пазари. Мултибранд стратегията, когато имаш различни брандове за един пазар или една категория, ние също го правим това за България най-вече, където имаме, например, в категория туалетни хартии имаме два бранда, по-масовия и по-мейнстрим е Мека и премиум Милде. Глобална бранд стратегия, когато един и същи бранд се продават на различни пазари.
и Multinational Brand Strategy, когато имаме и локален бранд в различните държави. Тук съм дал и типовете на международен маркетинг. Най-разпространени и този, който ние правим, е експорта. И това общо заето представлява производители, както е и Фикосота, се опитват да си разширят бизнеса с други държави, като много често първият ми избор е с търсене на партньори, дистрибутори, ритейлери директно в чужбина. Като тук извадих едно число, 28,5 трилиона долара. Това са официалните данни за 2021 за глобалния експорт. Може да си представите за каква, то само по нулите се вижда, за какъв оборот става въпрос, като тази цифра 28,5 трилиона долара я представлява ръст от 25% 2021 спрямо 2020, но 2020 нали не е бенчмарк заради пандемията, но въпреки това, това число пак е с 13% по-голямо от експорта през 2019, която беше спокойна година и не случайно всички доскоро и все още продължават да има новини за огромни задръствания на пристанищата, тъй като повечето от хората, бидейки много повече в къщи, много повече се повиши покупките на продукти, логистиките и съответно се натовариха всички международни линии на логистика, а това увеличено търсене съвпадна пък с много по-малката възможност на пристанищата да обработват различни контейнери и кораби, тъй като много често и при компаниите, които са на пристанищата и въобще транспортните компании, имаше проблеми с персонал, който има COVID, който е в карантина и така нататък. Така че двата, както и се видя и в Канада, и в Щатите, проблем с тираджиите, които почнаха да протестират. Въобще много, много голями, много различни фактори, които повлияха на логистиката и реално, за да ви дам пример, на нас един контейнер, който произвеждаме, контейнер с стока, да кажем, брускети марети, който пращаме от България до Ню Йорк, в нормални времена до 2019-2020 началото ни струваше около 3000 долара на курс за един контейнер. В момента последните контейнери са по 10 000 долара, което е 3,5 пъти близо повече. И отделно, освен че е много по-скъпо, има много по-голяма неяснота и неточност относно доставките, колко време отнема на самите кораби, на различните разтоварни точки, както има такива в, да кажем, в Испания, в Италия. Така че бизнесът е много по-различен и много по-динамичен заради всички тези фактори, които и продължават да се появяват. Друг пример за международен маркетинг, лайсенсинг, лицензирането. Това е когато бранд или компания дава права на друга фирма да използва интелектуалните права или бранда им. И това обикновено се случва за различни периоди, свързано естествено с много конкретни договори, които регулират къде и по какъв начин може да се използва този бранд, в кои категории и така нататък. Регистрира се, минава през различни патентни дружества, защото когато имаш бранд, ти обикновено избираш група от продукти, в които си регистрираш бранда и тече една бавна процедура, в която международните дружества по интелектуална собственост проверяват имаш ли правото върху тази марка. Много често друга компания с сходна марка прави опозиция и не ти дава да ползваш марката. И един такъв дълъг процес. Ето брускети марети, в 70 държави е брускети марети, но в съседна Гърция ние сме брускети монети, тъй като една гръцка фирма ни направи опозиция с тяхна марка, която имат в бисквити, амарети, и не ни позволиха да ползваме бранда марети. Но тук съм извадил някои примери за, примерно, Джак Даниелс, който
И не само, има и други алкохолни брандове, които дават бранда за други продукти. Тук, например, това, което виждате, е Jack Daniels горчица. Coca-Cola също бях попадал на статия, в която се казваха какви големи обороти има бранда, който те са лицензирали за фешън индустрия, за производство на дрехи. За мен лично е странно, но явно много хора си купуват брандирани с Coca-Cola в дрехи. Други примери, подобно на лицензирането, франчайза обикновено включва компания родител, която дава правата на чужди фирми да правят бизнес под нейно име, но тук, за разлика от лицензирането, е много по-стриктно изискванията, които компанията, която дава бранда, изисква от тези, които ще го използват в конкретния пазар. И почти без значение в коя държава си, общо взето, приликите между франчайзитата са огромни. Част от известните примери в тази посока включват Макдоналдс, Бургер Кинг, KFC, Домино, Пицца Хът. И последният пример, който съм лиснал, е Joint Venture, на български партньор, как точно да го преведя, общо взето партньорства, когато обикновено два бизнеса от различни държави или от, много често дори от различни индустрии, правят обща компания с да използват синергия от различни уникални предимства, които те имат. И така набързо се сетих за част от примерите. Те са много, но Sony Ericsson, който вече не е на пазара, но е един вид joint venture между компаниите Sony и компанията Ericsson. Също пример за joint venture е Spotify и Samsung, като това, което при тях включва joint venture, е много от, мисля, че всички дори от телефоните на Samsung идват с предварително инсталирани апликации на Spotify, както и с, да кажем, 3 или 6 месеца безплатно ползване на Spotify. Има много примери в това отношение, много често обаче, поне това, което съм виждал, е, че при joint venture-ите не всички, дори голяма част, не са толкова успешни. Примери в момента има и други в посока на разработване на коли, например Google и Apple си търсят партньори, които да я разработят при тях конкуренти на Tesla, но както виждаме за сега не са много успешни. Примери за международен маркетинг, които си помислих и които имат логика и към днешната ситуация с войната, и не само Airbnb. През 2008, това е сравнително нова компания, на 14-15 години, един от основателите Брайан Чески и двама негови приятели основават, като там идеята им, предполагам много от вас знаят, в Сан-Франциско, скъпите найми, за да успеят да си покриват наймите, почват да дават надуваемо легло, матрак, Airbed, то там идва и Airbed, and breakfast и закуска на наематели, които съответно заплащат за тази услуга. За тези 10-15 години компанията вече е пораснала с листинги в над 34 000 града, може в момента дори да са повече. Но ето пример в ситуацията, която е в момента с войната. Те бяха едни от първите, които освен на декларативно ниво, решиха да подпомогнат бежанците от Украйна, като предоставят безплатно настаняване на 100 000 украински бежанци. Трябва да проверя какъв е точно периода, но това доста се отрази по медиите, като според мен също добър пример за помощ в такава ситуация. Coca-Cola, всички знаят това, доскоро беше бранда с най-голямо бранд equity и най-голяма стойност като марка, но тя, например, относно примери с международния маркетинг, дава
на компаниите бутилировачи, както в България и в региона. Coca-Cola Company работи с Coca-Cola Hellenic, които са бутилироващата компания. И те им дават възможност на различни... Coca-Cola дава възможност на различните bottling companies да правят малки намествания на вкуса на колата и на другите безалкохолни продукти, за да отговорят на културни специфики. В някои държави обичат да е малко по сладко, по други не толкова и така нататък. Тоест има малки така аджествания на вкуса по пазари. Ние също като марка, като компания, която работи на толкова пазари, дори с праховете за пране, пък и с снака, на различни пазари понякога се налага да имаме малко различни рецептури. Това не се прави както е общо приетото мнение за печалба, ами много често е свързано и с изисквания на различни регулации в конкретния пазар, дали може да се продава в конкретния пазар palm oil или не, дали може да се слага тази или онази съставка в част от продуктите. Той е един процес, който понякога много често не зависи от компаниите, а вече относно решения, които зависят от компанията, пример ще дам в Западна Европа при праховете за пране и перилните препарати много по-малка важност за потребителите при проучване има аромата, много по-важно за тях е перилното представяне, докато колкото по-на изток се отива, все още се търси от праховете за пране и от перилни препарати да има и хубав аромат. Също така за омекотители, много често омекотителя, както му е името омекотител, първоначално една от идеите му е да омекотява дрехите след пране, но все повече всички производители и рекламират и завиват към аромати, особено в нашия край на света. Но за Coca-Cola, освен тези примери, че имат различни стратегии и малко по-различни вкусове по пазари, те като цяло имат и много генерални и глобални комуникационни платформи, на които залагат, като например част от последните им кампании са свързани с щастието, шеринг, т.е. споделянето и споделянето на щастие, но под тази глобална платформа много често те използват пак някои културни, имайки предвид културните различия и също работят с локални селебритита. Пример за война, но не с Украина, която може би знаете, но аз тук отбелязах и през Втората световна война президента на Coca-Cola по това време, Робърт Удръв, така за да подпомогне армията на щатите, декларира, че всеки, който носи униформа, ще получи бутилка Coca-Cola за 5 цента. Без значение къде се намира и без значение какво това ще струва на компанията от гледна точка на дистрибуция, особено може да си представите в ситуация на световна война. И по това време много от служителите на Coca-Cola се заемат по този проект, стават техника observers и ходят общо взето по стъпките на армията на щатите и инсталират заводи за бутилиране, тъй като при производство на напитки е много честа практиката да е много по-локален завода заради разходите за логистика. Т.е. ти пращаш специфични аромат и съставки, които са много минимални като логистика, но тежкото нещо, пълненето с вода и така нататък се прави на много различни заводи в света и те това правят и по Втората световна война, инсталират много заводи. Дори по това време на част от служителите почват да им казват също армейци, сержанти. И след войната, при приключване на война, много голяма част от тези временни производствени заводи остават
и това дава възможност на Coca-Cola да запази статута и да много бързо да има покриване на много пазари. За да не дам пример само с други марки, набързо и с Марети. Както казах, ние в момента сме в 70 държави. Общо взето рецептите, които продаваме с малки изключения, основно заради изисквания в законодателствата, използваме едни и същи рецептури, една и съща опаковка Ровене, като дизайн. Извинявам се, да. Че те прекъсвам. Това на снимката е Ергена ли? Това е Ергена, да. Между другото, ние преди две години, когато правихме последната кампания на Марети, нали, избирахме модели, които да участват и се спряхме на Ергена и сега той пък е много популярен в момента. Но този тип плейсмент и мерчендайзинг в магазина, който виждате в дясно, може би сте го виждали в Kaufland, в Била, в много държави по света. Ние сме се договорили за правата. И това присъства по целия свят. Ергена в момента е по целия свят, го гледат потребителките. И светеща Марети може да видите отстрани. Общо взето успеха, част от успеха на Марети и как ние си намираме партньорите по света се дължи на това, че ние хванахме от рано един тренд на healthier alternatives на чипсове и на снаксове. Хората не се отказват от този вид продукти, но търсят малко по-здравословни опции, които да са и вкусни. И брускетите като продукт и като нещо, което е разпознато от менютата на доста ресторанти по света, хванахме една ниша, която ни даде шанс много лесно в целия свят да изнасяме този бранд. И в момента, даже по различни естимации, брускети Марети са брускета бранд номер едно в света. И това ни е целта, един от българските брандове, който да стане така с времето глобално разпознат. Също като други примери, които дадох, използваме една платформа във всички държави, в които подкрепяме бранда. А това са над 20 държави сме имали през годините и сега в момента имаме плюс-минус 20 държави с телевизионна реклама. Все повече използваме и дигиталната реклама, социалните медии, инфлуенсърите. Но нещо, което според мен е важно и ключово да се каже тук за международния маркетинг и за разликите между бизнесите и може би и между фирми в България и нас, е много често компаниите, които изнасят, правят експорт, си ценообразуват на тип cost plus и да кажем те не се вълнуват толкова от цената, на която техните продукти излизат в магазинната мрежа в държавата, в която продават. Все едно продават вафла за 50 стотинки, продават я на дистрибутор Хикс в да кажем Германия и той дистрибутора и ритейлера си слагат разни наценки и се стига до някаква цена в магазин. При нас е обратното. Ние тръгваме от цената, в която, тук затова съм листнал и стъпките, ние тръгваме с различни проучвания. Първо да видим доколко се приема продукта, дали трябва да се от портфолиото с много различни вкусове, кои точно да се изберат, тъй като ние имаме 14-15 вкуса, то е ясно, че е голям, много широко портфолио за стартиране на нов бизнес, който обикновено се стартира с 4-5 вкуса най-много. Те просто не разполагат, не ти дават по-голямо листинг в магазините. Правят се различни проучвания, качествени фокус групи, количествени. Определя се първо като продукт, как се приема дизайн и така нататък. След това се правим през Nielsen, която е доставчик на данни за обема на пазари, за основните играчи, цените, на които се продават в магазините и ние после на база на тези проучвания и нашата стратегия се опитваме да настроим колко би струвал в конкретния случай брускети Марети на рафт, а не колко ние да го продадем от тук. Тоест тръгваме от цената, не която на нас ни излиза добре да я продавам, ами цената, която ще осигури дългосрочен бизнес, защото това дава една дългосрочност и наистина бизнес. Но другия подход е малко, как да кажа, рисков и разчитан малко или много на късмет, когато ти
ти не знаеш на колко ще се появи продукта ти и дали тази цена ще бъде приета от потребителите и дали ще осигури дългосрочен бизнес. Докато ние, общо взето, работейки с дистрибутори и по ритейлери, то по закон нямаме право да фиксираме цени, които да се продават, но общо взето това, което се прави, е да сме близко до пазара или сорса от бизнес, т.е. маркет, от която си мислим, че ще сорсваме бизнес или въобще стандарта в категория. Много често Германия, пример на много точни сметки. Ако влезете в един магазин в Германия, много често при вафли или при дори при някои други сладки, ще видите, че около 10 евро на килограм е нещото, което се продава. Без значение в какъв размер, без значение от разфасовката. И тръгваме оттам, стартираме от тази рафтова цена, образуваме си през веригата от доставки, колко ще струва транспорта, колко ще търси всеки по веригата и така стигаме до една цена, на която ние трябва да продаваме, за да излезе на толкова горе-долу в магазина. И вече тази цена я гледаме спрямо себестойността, която на нас ни струва и дали е достатъчна, за да, нали, да покрие маркетинг, нужди и всички други пера. И тогава вече отиваме при дистрибутор или партньор, който или директно магазин, за да им покажем целият този план, като ние избираме като компания при кой да ходим. А не търсим на всяка цена продажбата. По-скоро по-добре е да работим с правилен дистрибутор, отколкото да стартираме някаква държава, дистрибутора или партньора да се окаже не толкова добър, лоялен и после да трябва да се губи време в търсене нов, маркета вече да е компрометирана, ако, например, е на по-висока цена, отколкото е договорена и така, това са вече много детайли, но общо взето това е специфичното на компанията, как точно си правим бизнеса и също, че подкрепяме марките, а много често държавите от в началото не смеят да подкрепят маркетингово продуктите. И друго важно и полезно, дори в щатите, трейд шоута, ходим на изложения, така да осъзнаем и това основно е валидно за щатите, където трейд шоутата като специфика са много популярни да намери, да свърже производители с търговци. И когато се пуска нещо ново, да кажем нов вкус, ние никога няма да го пуснем в 70-те пазара, които има Марети, ами си правим дизайн пазари, които са репрезентативни за някоя култура и обикновено стартираме в между 3 до 5 пазара, пускаме новия вкус или новия вид в тези само 3 до 5 пазара и следим да видим доколко добре е прието, дали е много по-добре прието вкуса, да кажем, в Middle East и Африка, пък в Европа нещо не го харесват, има такива вкусове, които са по, да кажем, спайси вкусовете, така че това се прави с оглед да се изтества в реална ситуация, но не във всички пазари, тъй като това е много скъпо и тромаво упражнение. А и може да не е успешно. И по този начин се минимизират рисковете. Друго важно нещо, говорихме за международна стратегия, аз го засегнах в началото, е това как компанията и как ние реално сме избрали да действаме, но това вече в ситуации с пандемия и с войни се променя. Много често избора, стратегическия избор на една компания е дали да има един основен завод или по-скоро няколко за целия свят, от които да се произвежда продукцията и от, нали, да се изнася с контейнери през цялата логистична транспортна верига, или да има много заводи, в които да произвежда и да доставя много по-регионално. Както казах, за някои бизнеси то е неизбежно да има регионални заводи, като бирарии, като бутелировачи. Дори ако отидете в Африка, където няма много големи производства, въпреки че няма много големи такъв тип бързооборотни производства, все пак Coca-Cola, бирите, те имат заводи, тъй като така им върви бизнеса. Те трябва да имат много повече заводи, откъдето да изнасят тежката си продукция, вече водата, реално, която по някакъв начин отцветяват или овкусяват или каквото там правят. Докато при нас, за допреди войната, правеше много голям смисъл да имаме една основна зона за производство, тъй като имаш една основна зона, ти я правиш много ефективна, правиш големи производства и накрая себестойността е такава, че позволява въпреки транспорта
себестойност, който е произведено в България плюс транспорта, пак да е конкурентна на толкова много пазари. Докато в момента тези сметки се променят ежедневно, ежечасно, тъй като вече логистиката толкова расте, че може би някои компании почват да се изправят пред избора дали да правят хъбове, други заводи, производствени линии и така нататък на повече точки. И също така си мисля, че дава конкурентно предимство на фирми, които имат повече регионални хъбове. При нас ще бизнес, Лейс, Фритолей, конкретно за Снака или Procter & Gamble, те имат повече заводи на различни места и може би тази ситуация в момента по-скоро е като предимство за такъв тип компания. Тук съм дал и веригата, но тя е ясна. При нас как действа? Купуваме суровини и материали от доставчици, след това производство в България и дистрибуцията до производството. Както вече заседнах, сегашната ситуация има много голямо отношение върху логистиката и върху сроковете. И също така, т.е. стратегически избор къде да е компанията, може да доведе до други плюсове. Ако има компанията много фабрики на различни места, може да има различни брандове, различни вкусове, тъй като там вече може да е по-къстомайзнат производството. При нас марети си вървят еднакви, както казах, за целия свят общо взето, и това ни дава една оптимизация. Другото важно нещо, което отбелязвам пак като пример, е различните бизнеси, хранителния спрямо нехранителния. При хранителния бизнес, заради спецификите, поне до момента, беше и е възможно да правим добър бизнес в целия свят, докато при нонфуд, Савек, Семана, Милде, туалетни харти е много по бизнес логично да се работи регионално и да се работи за големи пазарни дялове, но на по-малко пазари, където първо в този тип категории обикновено няма такова разнообразие, има 3-4-5 компании или бранда и е също така свързано с много повече инвестиции в подкрепа, в търговски маркетинг и така че при нас е очевидно, че регионалните брандове са по-скоро нехранителните, а пък глобалните са хранителните. Някои от ползите от международен маркетинг, те повечето са така common sense, логични, дават и възможност за експанзия, както и при нас се случва, от един пазар, който е 6 милиона, България 6 и нещо, да излезеш на пазар, който е, например, Америка 300 милиона, Бразилия 200 и така нататък. Веднага си разширяваш базата на потребители. Също така ти дава една диверсификация в случай, че, например, ако си на един пазар, си много по-зависим с ситуацията на този пазар. Ако си украинска фирма, която продава само в Украина, може да си представите или има заводи само там, какво е в момента при тях. Докато имайки много марки в много различни пазари, обикновено един временен спад или проблем на някой пазар или с някой партньор и дистрибутор се компенсира от добро представяне в друг пазар. Както ви показах, примерно големите пазари, Германия, Америка много добре растат. При нас сега обаче Украина, Русия, Беларус проблеми, така че общо взето има баланс, когато имаме повече експортни пазари. Използва се също по-добре повече пазари, повече продукти, по-добър себестойност, защото се произвежда повече, договарят се по-добри цени на доставки на суровини материали и това води до по-голяма ефективност. Дава и конкурентни предимства, бидайки, така проучвайки много пазари, ние се сблъскваме с неща от гледна точка как се подкрепят марките в целия свят по различни примери в Азия, Америка, Латинска Америка и някои от тези идеи ни помагат за други пазари, т.е. нещо, което сме видяли и така добре измислено в Латинска Америка, можем да го приложим и да ни хрумне като идея за подкрепа в България или в Азия или в Щатите, като нещо, което, например, ни хрумна от Щатите, са едни такива, ние им казваме дисплей кашони, в които кашона, в който ти пристига стоката, директно се ползва за дисплей, като се наредят един върху друг, нещо подобно на това, което ето ги тук. Не ти трябва дисплей, който е много сложен за логистика, пък
кой ще го сложи, кой не. Ами директно продукта, стоката ти пристига като кашон в магазина и само като го наредиш един върху друг и го отвориш и вече имаш дисплей, дисплейче. Така, това са част от предимствата бяхме. Да, също employment възможности. В други държави, на обмяна, както примерно и при мен се случи, да съм работил в Штатите, сега пак в България и така нататък. Има естествено и недостатъци или неща, които трябва да се вземат за предвид. Трябва да се вземат предвид. Това са културните различия. Много често това се отразява не само в продукта, но и в комуникацията. Трябва много добре да се по възможност да си тестваш платформа и креатив и подкрепа, защото всички знаем нещо, което значи в една държава има едно значение, много често в другата държава се приема по друг начин. И се сещам, тъй като ние също имаме пелени, за един пример на памперс с щъркела. И те памперс преди, мисля, 30 години решават да си навлизат на пазара в Япония с тяхната стартираща по това време кампания и реклама, която е свързана с един щъркел, който носи, както щъркела носи бебето, той носи пелените. И пускат там рекламата в Япония, цялата им стратегия се базира около тази идея, обаче нещо не сработва и след това отиват американците в Япония, срещат се, правят си проучванията и разбират, че при японската култура това с щъркела, който носи деца, въобще го няма. При тях е някакво друго, мисля, същество и въобще тази идея не отговаря на това, което е търсено от рекламата. Друг пример с Coca-Cola, понеже давам днес пример с Coca-Cola, е една кампания, дето предполагам всички от вас са виждали с имената, принтирани на опаковки. Това е много хубава идея и по повечето пазари се приема добре с customized имена, но има един пример с пазар, който е Израел, в който и някои от другите пазари, в които има различни от различни и араби, различни културни групи, в които се надига брожение върху за това, че имената са само на израелски, няма и арабски, или пък защо липсва конкретно име, защо не е на арабски език. Така че някои неща, които в офисите могат да изглеждат много смислени, ако се изпусне някаква такава културна специфика, може да има обратен ефект. И е пример за това. Даже сега се сещам, докато говоря за Амазон, едно време като правили още в развитието си, били решили да направят безплатна доставка за поръчки над еди колко си, примерно 20 евро, 30 долара и така нататък. И в почти всички пазари, в които почват да правят това с безплатната доставка, имат огромни ръстове, с изключение във Франция, където френският екип, заради закон и заради това, че не може да се направи съвсем безплатна доставка, го сменят малко тази идея и правят доставка за 1 евроцент. И може да си представите, въпреки че 1 евроцент е нищо, нали, две стотинки, човек въобще не ги мисли тези стотинки, но само защото не са им безплатни, във Франция продажбите не растат, ами остават същите. Просто там вече и на ниво психологическо възприятие на нещата. Безплатната доставка увеличава много продажбите, пък 1 цент ако платиш, нищо. И така, други примери, които са като недостатък за международния маркетинг, както споменах, много често с това са разни изисквания на правителства, регулации. Например, при нас Турция като пазар, който е много близък и по принцип е логично да изнасяме, те имат много, много големи изисквания и правят възможно, така затрудняват общо заето вноса на конкурентни продукти. Имам множество примери. И сега нещото, което в момента е актуално, войни. Това също е определен недостатък при международния маркетинг. Вижда се и вече всеки ден се апдейтва списъка с компании, с които вече напускат или по някакъв начин прекратяват, извинявайте, ситуацията. Visa, Master, McDonald's, Apple. Той списък е безкраен и расте всеки дневно. Както на компании, които спират бизнеса там, така и такива, които спират да продават руски продукти.
Тези проблеми при са различни. Аз ви споменах за Украина при нас и при сходни производители, невъзможност да продаваш и така нататък. И това може да доведе до различни и големи загуби. Или затваряне на операция. Ако си в момента има една фирма Рошен, която е с шоколади, много добре се представяше, украинска фирма, на бившия им премиер Петро Порошенко. Тя затова се казва и Рошен Порошенко, Рошен от, нали, в средата. Те бяха една от компаниите, които много добре растяха по Европа и основно по Източна Европа, но като цяло компания, която много добре се развиваше, и сега с тази война не знаем как ще се отрази, тъй като имат много и основно бизнес им в Украина, т.е. производството си им в Украина. И друг недостатък, но той не е ясно дали е само недостатък, е високата конкуренция, тъй като се сблъскваш, примерно ние, отивайки на американския пазар и показвайки им марети и си казваме, нали, вау, много уникален продукт, но отидеш в един американски магазин и там има толкова голямо предлагане, че има и сходни стоки. Но както за нас тази конкуренция по-скоро е извор на идеи и на начин да мислим по нов начин за как да развиваме бизнеса. Тук съм листнал и така като съмари, като изводи за всички неща, които минах, какво е международния маркетинг, че видовете, които включват експорт, франчайз, joint venture и ползите и недостатъците, нещата, през които минах. Това е от мен. Бях и ние сме много благодаря. Голяма работа свърши. Надявам Колеги, се да ви е бил. Имаме ли въпроси към Румен? Докато мислите за въпроси, аз да не забравя, Румене, поздравления за 40-я ден на Изабела. Благодаря. Специално заради теб проверих какви са вярванията в Япония. Едната версия, която според мен също е уестернализирана, че идват от зелки, но само от качествени зелки. Да, някакви такива животни. Аз преди време съм попадал. Другата е, че както, нали, тяхната династия, знаете, че това е богиня близо до слънцето, че идват от някакви облаци. А кой знае, според мен и самите японци и месета, откъде точно легендите смятат, че идват. Лошото, че те не практикуват като че ли по статистика действията, от които наистина се раждат бебета. И на този план, понеже има нещо, което е интересно и във връзка с международния маркетинг, попаднах на една изключително загадъчна статистика. Можете ли да предположите каква част от делата за осиновяване са възрастен мъж на друг възрастен мъж в Япония? Възрастен мъж на друг възраст. Осиновяване от мъж на мъж. Да. Почти една трета от всички осиновявания. Тоест, това е техният начин да имат гей бракове и да могат да се наследяват и да живеят в семейство. Просто казвам ви го не за екзотиката, за да видим колко е разнообразен света и как хората някакси въпреки всичко успяват да намерят начин да се справят с това, пред което са се изправили и да могат да си продължат живот. Ами да, да. И на мен ми е много интересно за такива примери, дори културни примери. Се сещам сега в Египет, като ходихме да си търсим партньор и там заради трафика, който е ужасен, закъснявахме доста за срещата и аз така звъня на агенцията, им казвам така и така, закъсняваме с може би половин-един час, което е доста по всякакви разбирания европейски, и хората от среща, спокойно, ние тук се разбираме до обяд и след обяд. Нали? Няма въобще проблем, ако дойдете с 2-3-5 часа по-късно. Пък за сметка на това, американците, понеже в момента, нали, покрай развитието, доста често продължавам да правя срещи с американците, пък са другите. Те са много точни, много се ценят времето. Ако кажат половин час или един час, почват от 12 и към 12:29 вече почват така, добре, ще затваряме, така и така. И общо взето са много големи изключения, в които ти дават дори 5 минути повече зад време, което сте оговорили. Поне да затвориш разговора. Да. Добре, уважаеми колеги,
Ние с Румен можем сладко да си говорим и е интересно винаги да си събеседваме. Вие имате ли въпроси? Ами, добре. Румене, от мен сърдечна благодарност. Весел празник днес. Надявам се всичко при вас е наред. И успех. Вчера катедрата ти прие плановете. Благодаря, супер, супер. Ами, благодаря. Хубав уикенд на всички от мен. И аз отивам сега да видя дали